Къщата от филма Сам вкъщи в София би струвала около 25 милиона евро. Или поне това са десетки от коментарите под вчерашното ми видео. Затова в това видео нека всъщност да изчислим колко би струвала къщата от филма Сам вкъщи, ако беше в Бистрица или Бояна. Аз съм Александър Мачев и се старая да бъда един от топ брокерите в София. Квадратурите в Бояна и Бистрица варират от 1500 до малко над 3000 евро на квадратен метър. Така че, ако сложим тази къща в Бистрица, по-скоро би вървяла между 3500 до към 4000 евро на квадратен метър, но за това видео нека да я направим на 3500. Квадратурата на къщата от филма Сам вкъщи е 850 квадратни метра, което означава, че като умножим квадратурата по 3500 евро на квадрат, крайната сума на къщата в Бистрица или България ще бъде 2 милиона 975 хиляди евро, което е почти наполовина. Имайки предвид, че истинската къща от филма се намира в Илинойс, което е страшно далеч от столицата, а тук говорим за Бистрица или Бояна, което е буквално в София. София, имайте предвид, все пак е столица, така че е нормално цените да са по-високи. Аз бях Александър Мачев. Харесайте, ако искате още такива видеа и ако искате да сравняваме други известни къщи.